Здравейте хора, който ме гледа. Здравейте хора, как сте днес? И както виждате, ще играем на Майнкрафт рекордър. Ако падна, приключва видеото, ако не падна. Кауча, чак. Малко може да е, ама... Айде да почнем просто. Добре, за сега добре се справяме. То много хора са минали така. Ето и чак там приключваме. Добре, готово. Окей, това го минах без проблем. Това или това? Кое? Това. Окей. Да. Това беше. И от мен. Чао.